Здравейте всички, аз съм Сивчо, тук сме С Thunder.bg. Да. Значи днеска ще продължаваме да оцеляваме. Последния път стигнахме до тук и прекъснахме епизода. Да, извинете, че той не се чуваше. Сега вече пробвахме и се чува. Добре, айде да тръгваме да някъде, аз имам лодка. И Аз нямам, имам 4 дърва. 3 дърва. Да, тук какво изгрифам. Тук къде сложа крафтинг тейбъл? Къде сложа крафтинг тейбъл да ти направя да лодка? Аз имам 3. Аз си направих. Само трябва да взема крафтинг тейбъл. Крафтинг тейбъл, ела тук. Добре, ето ти лодка. О, да пак е си. Те Да потигаме. Чакай малко. Чакай си продиля обарите айтеми. Добре, и да. Ти, чакай се кача лодката, аз мога да се кача лодката, лодко! Чакай ме, лодко! Окей, ай, само да Ще сваля. Айде, да къде сме? Да, аз тук мисля, че ми давах вече. Значи ли там? То там затулено. Защо обикаляме? Какво направи, бе? Бъзнах се в тебе. Айде. Щупи ли се лодката? Не. Не. Идиш ли? И да. Защо минаваме така? Знам, тръгваме да някъде. Тук да сме... Не, лодката ми се щупи! И моята. Дай си дървото. Бъгна ми дървото. Ох. Абе, не мога да скоча от водата. Дай си дървото, казах. Какво става? Не мога да се измисля. Айде, аз вече ще правих лодка. Да, то пък вече става ден. Да, бахте. Да. Тръгваме на пътешествие. Да търсим земя. Тук на този survival, бяхме на survival. Да. Да. Тук всички някакви зели местата. Да, то навсякъде ресове не мога да не те виждам. В един сервер съм... Тук те намерих едно място, ама не знам как той има къща. В един сервер съм YouTube, има безплатен рез и те си го правят догоре до небето. Не мога да мина оттам. Както си летя, не мога мина. Къде си? Тръгнах на някъде. Да, аз съм до теб. Да. Не ме блъскай. Трудна Нямам други лодки. Ей. Дърво. Имам дърво, да. Защо постоянно се блъскам до те баси? Докато си на 1 метър от него, се блъскаш. Не. Не се блъскай! За малко беше. Айде, тръгвай. Тук не... Дико, ще се блъсим! Чакай. Чакай. Не, фък. Как да сляза от лодката? Тук може да се мине отдолу. Как да сляза от Аз лодката? казвам тук да минавам, тук спрях так мандала. Как да сляза от лодката? Беда. Ей! И лодка. Аз си направих път. Ей! Какво направи? Прас път. Тръгвай лодка. Тръгнах. Тук май бях минал преди път. Ома гъбах ти. До тук през 1 метър има къща. Що за океан е това? Къща, 1 метър къща. Къща, 1 метър къща. Ето и се. Той ни бай се въртим само в кръг. Майче. Пак ми се щупи лодката. И тук няма рез. Къде? Това си е малко вълно. Поне къща. Аз намерих едно място, но стоя, защото къща има къща. От джунглове само виждам. Има и букшелфове. И аз съм там. Намерих едно място, къде няма рез. Къде И си? крава! Супер! Здрасти, какво правиш? Аз съм... Убих кравата. Той от твоята лодка ли? Да, здрасти. Как се смести от тук до там? Взех Чому ще би лодката? Взех и да си буква... Такова е, лагвам всичко. Чакай, матко да разчисти, може тук да живеем. Добре. Чакай, вземам съм дървото. Вземате ли там? Айде ви. И кварцов
Кварцова колона и... Вземай дървото. А чакай, трябва да взема всичко. Всичко трябва да справи фермички. Ето вече има нататък има рез. Опа. Тук няма дърво. Преди да почвам да строим разни глупости, трябва да си я правим рез. Аз ще го направя. Опа. Ама трябва да видиш парите си. Тук, о. Аз съм с ShipGamer. Добре. Няма повече. Прати ли ми пари? А? Прати ли ми пари? Да. Добре. Ето къде са, ако нахвана, ще е много яко. Кои са те си? Събирай, може да събираш кълдера от някъде. Ето какво има такова се. Камени тук. Я ми дай твоята лопата, ако все още имаш. Имам. Даже и А, не, чакай, аз ще напиша китус. О, те с кварцова колона на макеви. Кое? Кварцова колона. А не идите на редове. Кварца на редове. Но не може да направим къща от него. Те са взели тези неща. Тук има и вода. Ние се взехме от тях. Ама те отде. Трябва да се ведца. За какво? И за ферма, как за какво? Не знам. Защо ми казваш? А сега си каза да събираш. И първо дърво да събирам. Тя да събери дърво. Там колко дърво може да сега? Лак, ами... Ама го. Кой какво дърво става направо? И имам... Чакай. Фък. 56 джунгови и 32 дъбови. И 19 кварцова колона и 4 железни решетки, 4 светосила вълна и една камена плоча. Плана в дупка. Браво. Браво. Ето я съм попал. Тото иска какво скупаш. Кое? А ти вълната май с какво скупава? С ножица се взема. По принцип. То с меч май най-бързо са такова. С ножица се взема вълната. Само от тия от кито са най-бързо с ножица. Не с ножица, с меч. Не ми трябва повече. Ей, фък! Какво става? Пак падна в люк. Само тук падаш. Трябва да се направи едно интро как падам в дупки. Ще бъде епично. Именно. Само. Да, Алес вика, че ще да е много дълго. Той ще взема букшил. Енда чест. Но ще се вземе енда чест с каменна кирка. В никакъв случай. Защото има два. Вземам обсидиан. 8 обсидиан дава. Год бил убит от хозуни.
А тук бахи бъга, бе. Окей, намерих място, къде ще бъде къщата. Ти си на някакви различни такос. Вълни и такива глупости. Ти къде си? Прости ми те па. Запълних си. И те скажи. Сидикс. Сега ще облева. А ти ще да най-яка же падане. Умря ли? Не. Не е жив Дори си. ми свърши сърце. Прати ми пак тъпа. И не само да взема дърта. Чакай. Аз си прецакая дърт. Всичко е прецаканото сървър. Знам. Фък. Още дърт. Давай дърт. Много ма дразни само, че. О, фък, още не остана. Добре, изчистих територията, тук те ще бъде къщичката. И намерих още една дупка, в която да се гмурна навън. И на океан. Идиш ли да прави къщата? А? Къщата ще прави ли я? Ева. О, ти си подравнила. Точно така. Сега ще видим колко дърво имам. Чакай, аз ще дам. Ти какво дърво имаш? Фък. Мамка, може ще бъде. Дай да направим един рез. Да, точно ще я кажа. Тук много пари ли е реса? Не мисля, че. Трябва ми дърво за поръчка. Почему ти тут защо не дадат мимчика? Добре, де, какво става тук? Къде вече и дървото? Баси пресакването. Бъгва ли ти? Много даже. Това се правиш с дървена, брата. И свърши ми дърта. Този дърт не мрази я. Явно не свърши. Аз имам доста. И огладнях. И аз имах доста. Надолу ще го направя само две надолу. Надолу? Да. Да, то няма смисъл отново. И 6 нагоре. Да. Обсидиан типа не имам. А да свеча ли наоколо? Ете ще. Айде заставим в тя да не мога гонят зомбита. Готова. Да прави гореса. Бави ми. Рез 50. 03 C. 03 C. Рез се казва 03 C, защото не си измисли други. Най-кратко. Да, и дали помни се твоето име, трябва да запомни и Реса името и също. Гладен ли си? Аз? Да. Не. Давай крат. Аз имам... Даре? Имам 8 такива. Добре, да почвай. Я видя какво дърво имаш. Ей, такос. Ей, такос може да вземеш. Ей, такос. Я очевидно за кой дърво. Такос. Имаме книги. Имаме Iron. Доколко Iron е? Кой е ране? Виж, тук те отдолу. Скачаш и отиваш за кой дърво. Нали? Айде, действай. Имаш ли кирка? Чакай, ти дам 2 кирки. За всеки случай. Метах ти ги тук те. Аз имам. Ще ги метна долу, съгласен ли си? Не ми трябват. Не, мета ми. Къде? Какво аз не мога да скоча? Ето ги двете. Аз защо скочих? Взе ли ги? Не. Не ми трябва. Сетна ли се го горе? Не. О, я забравих. Аз спокойно ще кача с дърт. Аз имам доста. Може и рез тъпа 0-3. Да. У мен сама. Да, долу. Ма не знам дали тук го има. Има го, да, аз вече го направих.
Няма кеф ще му. Добре, те яли сега от кое дърво. Основата ще направим от кое дървче. Или пък от ето и дърво. Така насам пак, що има рез? Колко голяма къща да бъде? Не, да, 2 етажа. Аз се ти говоря за етаж. Да не е чак толкова голяма, ама да е големичка. Обширна. И за кошенито и. Кабалстон. Ще правиш нещо от него? Сигурно, ще е. Защо ме да кара сега да го... Да, част от къщата ще е от него, да. Забрахме. Сега е момента да ви кажем да се абонирате и за двама ни. И за пича БГ. Се забравям да го кажа. Щупим са. Тук ми бях направил един стак и ми се щупи кирката. Ако не е много симетрично. Няма повече. Гравел ми пада върху мене. Гравел ли? Нали си на английски? Да. Ми гравел. Да, бе, ясно. Защо не ще го сложа на английски? Аз съм на английски. Аз сега пък бях свикнала... Първо бях свикнала на английски. Сега бях свикнала на български. Сега не мога да свикна на английски. Гимнастика ще правим сега. И пак пана. Към свинска. Свинска ли? Сори, Кинг Конг Грасило. Пада дърво долу. Бъде знам точно къде. Само знам, че пада дърво. И Гарсио може да ходя да гледа вчера тез. Холандия и Испания. Къде е било мача? В Испания ли? В Бразилия. Къде? Всички мачове ще сега в Бразилия. Да. Гимнастика ще правим сега. Той би се да би изведеш главата. Намерих фонтанче. Тук даже и къща. Злота. Добре. Давай, Вепчо, давай, Вепчо, давай. И можеш. Още малко. И стигна, да. След това ще взема. Фак има рез. О, лед. Тук ще се хлъзгам. Вот оно яко. Фак. Няма място къде да сложа вратата. Лъгаш? Няма място къде да сложа врата. Влея в къщата. Не, друго. Влезна в къщата, всяко ще прави. Я сега вратите. Вратите пак се оправиха на Майнкрафт. Ама, айрон. Гъто са. Сложих няколко изхода. Добре, сега. Ела тук да види колко кобалстон имаш. Сега. Опа. Не опитате се. Уху, че голямо. За колко толкова врати?
Ами, защото мисля къща да е половина, едната половина твоята, другата половина моята. Половина какво? Едната половина твоята, другата половина моята. От тук е главният вход. И от тук Тук ще има хол. Ето стая. Да. О, не е филм. Трябва ли пясък? Може да бъде. Ето слушах се. Какво? Пясък. Пясък. Чакайте да си една пак. Тук трябваше да направим стълбички. Пясък. Той дърва колко служи тук? Аз. Що? За средата? За средата ли? За средата, да. Намерих кученци. Не го бивай. Вече го възлюбих. Стани, моето момче. Айде, стани, бе. О, зона. Сега ще кажа точно колко пясък ли трябва. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 пясък. 24 пясък. Що за среда е това по дяволите? Аз имам 23. Колко трябва? 24. Какво ще направя? Чест. Да. Чакай. Аз нямам никакво място. Метники. Чакай още, че аз нямам никакво място дръж. Абе, не ето и средата, човек. Защо го Не, слагаш? бе, ти хола. Какъв ти хол? Средата е хола. Абе, ти цялото го правиш, ще е хол. Чакай си, бе. От тук е хола, те ли? Нищо. Къде е хола? Не, бе, тук е хола, а не хома. Да, аз ти отвикам, от там нататък е хола. Аз ще хома. Ти много неща чуваш. Чакай се оставите те. Опа. Оставям всякакви итеми тук, код ми падне, код намеря, всичко оставям. Yes. О, но доч. Те, сега, да скрафтик тема ще сложа. Тук са крафтик темите. Той дърво ще тене. Значи... Някъде има ли такова се? Къде бе? Мучка. За какво ти аз направих ли се вече? И аз ще направя сега. Добре си ще си правиш? Не. Чекай. За какво ти бутика? Да направя. Доска мусто ще ви трябва. Да. Значи на 2 етажа или ще бъде? Дай да направим един етаж. Да, защото е голяма. Защото аз само... Аз мислех, че ще бъде. Мога. Да, аз съм тук споко. Добре, това беше всичко от нас. Втори епизод ще се видим съвсем скоро и до скоро. Чао, кажи чао. Чао.